Сивата водна змия е един от най-умелите обитатели на водните екосистеми в Европа, Близкия изток и Централна Азия. Въпреки страховития външен вид, тя не е отровна и е напълно безопасна за човека. Възрастните екземпляри достигат дължина от 70 до 100 и повече сантиметра. Имат сравнително тънко тяло, покрито с характерни тъмни петна, подредени като мрежа или мозайка върху сив или кафеникъв фон. Среща се в широк ареал, предпочита бавни реки, езера, блата и рибарници с богата водна растителност и обилно количество риба. Тази змия е специалист по риболов. Над 90% от храната й се състои от дребни рибки и земноводни. За разлика от много други змии, менюто й рядко включва бозайници. Тя е изцяло адаптирана да лови риба, но понякога улавя и жаби и попови лъжички. Плува изключително добре. Може да се гмурне, да се промъкне бавно към плячката или да направи светкавична атака. Активна е през деня, особено сутрин и след обяд. Обича да се припича на камъни и клони край водата. При опасност първо бързо се гмурка и може да остане под вода над 15 минути, задържайки дишането си. Присъствието е знак, че водоемът е чист и богат на живот.